Всички сме имали моменти, когато сме изпълнени с енергия и ентусиазъм. Да започнем нещо ново. Мотивацията е силна и ни потиква напред. Но какво се случва, когато тя изчезне? Кое ни помага да продължим? Мотивацията е като искрата, която запълва огъня. Тя ни вдъхновява да започнем пътешествие към нови цели. Без мотивация дори не бихме помислили да започнем. Но мотивацията е променлива. Тя зависи от емоциите, обстоятелствата и настроенията, които могат да се променят за един миг. От друга страна, дисциплината е постоянна сила, която ни води през целия път. Тя е способността да правим това, което трябва, дори когато не се чувстваме мотивирани. Дисциплината изгражда навици, които ни поддържат на правилния път дори в трудния момент. Например, когато се опитвах да вляза в форма, мотивацията ми беше силна през първите няколко седмици. Но след това дойдоха моменти, когато не ми се ставаше сутрин за тренировка. Именно дисциплината ме накара да продължа и да не се отказвам най-вече. В крайна сметка тя беше това, което ми помогна да постигна своите резултати. А кое по-важно? И двете играят своята роля, но ако трябва да избирам, бих казал, че дисциплината е по-важна. Тя е тази, която гарантира, че ще продължим напред, дори когато мотивацията не е на наша страна. А вие какво мислите? Поделете вашия опит и мотивацията и дисциплината в коментарите. Какво ви помага да продължите, когато мотивацията намалее?